Така, здравейте хора, аз съм Лагаров и това е поредният епизод, не знам вече кой на CSGO Competitive. Отново игра соло, защото съм просто най-големия ноулайфър и нямам приятели да играя. Сори, мотори. Не, наистина. Сега сериозно, просто по някой път повече предпочитам да играя сам, не знам защо е смисъл. Просто е така с някакви рандом хора. Освен ако не са ретарди, да. Както виждате, днес ще играм на Инферно. О боже, кога не съм играл Инферно. Доста ми липсва старото Инферно. И много спомени имам там. О, найс, хора. Найс, good job. Окей, първи раунд като цяло го взехме, смисъл. Сега вече ако ни вземат петимата няма, просто няма къде да стана, така че, да, фак. Окей, да от банана. Кишка на и банана. И да, знам, че... Преклено ексайтна съм да го ръшна. Фак. Този ексайтмент. Drug War Veteran. Yeah, baby. Така. О, какво виждам? Готино нощ, че имаш, приятел. С какво да искам на втори раунд? С UMP или с P90 да ги ръшна като най-големия... Dragonborn comes. Аре бе, ръшкаме ги бе. Shit бе. Найс. Не знам много наименованието на това, в смисъл. Някой го хитнах много сериозно, сори мен. Уха, това беше най-бързия рунд, това беше сигурно най-бързия рунд. Така, не успях да им тагна прасенцето, много обичам прасенцето. Някакви нейдове, няма да е лоша една каска да си взема. Така, да, така сме добре. В някои от по-нататъчните епизоди ще има фейскам, бях ви обещал. Просто повече хора искаха да е без фейскам, тъй че сега някои епизоди няма да са, нали, и по-натам ще има някои. В смисъл, може би хора че повече ги правя с фейскам. Право го ръшкаме тоя. Който и да е. Който си позволи да дойде от тука. Вау! Това беше доста неочаквано. Един им е лефна. Where? Mid, maybe. I don't know. Човек иска да му сейвна... Wow. Go save his AK. I will kill him. Добре ли? То няма да си вземе AK днес. Не, той е взел AK, окей. Нека направим невъзможното за AK-я. Ела тука, не ми бягай, че те пребяга. AK. Фак, взех ли го? What the fuck? Наистина ли не го взех? Фак, окей, това беше... Добре хора, един лайк и една сълза в коментарите за това, че не успях да взема то AK. Моля ви, ако някога сте харесвали Лагаров БГ или клиповете ми ви кефат, дайте един лайк и една сълза в коментарите. Его пак ще ходим на B. Не умирай. Дръж. Ще взема бомата, ще взема да отива отзад тук ще я. Те половината са там, не знам да ходим ли са на Б. Тук ще ме да го смолкна това. Фак. Окей, значи някой на тука. There's open B, let's go A. I'm apartments. With the bomb. Go away. Okay.
I watch mid. Okay, last guy is enough. Where last? He's on B. City? Yes, maybe. Don't rush him, don't rush him. Yeah, let's just wait. Purple, sorry, if I can get that up back next round. Okay. О, не, няма да му дам оп. Всъщност много ма кефи. Стикът са доста готини. Damn. Damn. Е така. Това ще е тъмнела. Това ще е тъмнела. Много ма кефи. Окей, окей, окей. Бегаме, бегаме, бегаме. Where? Така, всичко е наред, хора. Всичко е наред, всичко е наред. Правим ги, правим ги, правим ги. Purple. Oh no, no, I'll yeah, drop no, you no. an AK. What? Got the ult for the AK. No, can I try one? Here, he gave you. Thanks, man. No problem. Някакво да се лъжа. Цъка ми се солпа сега. The fucking ope. No trick, no trick. One banana. He's down. There's one more, there's one more. He's up in the corner on top of the boxes, he dropped down. Where last? Where last? He's B. He's on I'm B. going A. Just to be sure. Oh, la, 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 la. Don't die. Yes! Man, please! No! Sorry! Хора, дражни ме FPS-то. Right. Как ще я да го ноускопна? Леле, излигавих се. Исках да го Sorry, my запала. bad. Really. You weren't as worse as I was, so. I wanted to burn him, guys, sorry. Исках да го запала, Wait, you хора. got blown up by the bomb, so sorry. Oh, I just... Oh, sorry, that's a miscall. Let's go, let's go. Sorry, I didn't mean to buy enough. Окей, малко по-сериозно ще почна. Molotov. Айде покажи що на Негев, бе. Айде покажи си що на Негев, бе. Throw in smoke. Какво ми се криеш Кой, там? кой? Баси смешника, братче. О, фак. О, фак, мисля, че се нуждат от помощта ми. Не бе, човек, ай стига бе, пак скочих е така без да искам. Писна ми. Какво ми стреляте, бе? Какво стреляш бе, какво стреляш бе, My леле. Kevlar. I Lele. drop. Трябва да дръпнем на този, да, чакай. Here, take AK. Okay. Mag. Okay, Here, go away, go away. They're gonna destroy some banana. Yep. Буквално ще ни дестройнат на They've 3 ops, so they're gonna destroy some banana. Right. I drop bomb. Yeah, get it.
Добре. Как съм му набил 29 демидж? Аре стига бе. Стига бе хора. Това не е сериозно. Throwing smoke. Ясно е стъпро. Гадно. Throwing a flashbang. Smoke. Гадно. Grenade out. One's library. Open library, don't push. Just camp. О, боже. Не бе, човек, не скачи така бе, издаваш се. Уау! Добре, браво бе, good, well played. Go on, Pope. Well played, Darth Vader. Shorty. Thanks. Horns go. Drop me, Kay. Drop me up, please up. Sorry, bro. Drop me. Thanks, bro. Thanks bro, it's every day bro, with Disney Channel flow. Айде само да не ми се пречкаш, ако обичаш мой човек, Шорти. Шорти. Аре сега умри да ти взема калак. 2 at A. Опа. Оу, вау, какво what the fuck, какво стана? You step. Какво? What? Моя ме уби. Окей, пак взимат last one mid. Yeah, I'm watching me. He's going maybe city now. I'm not sure. Yep, he's city. I'm gonna go B. Nice. Nice. Nice Sorry shorty, for благодаря, че ме whoever уби. killed me. Не, You can't ето ме step уби. in front of me. Сини MC. Сега You заслужаваш. want me to drop you a gun? Or are you okay? No, don't worry. Alright, cool. Oh, fuck. Go B, please. Let's go. Три, опа. Искам първи да пикна на мид. Throwing smoke. Чай да не стане пак. Чакай, че се изпотрепяме тука. Boost. Nice. Това ми изкара ръка. Ето тук той яде ноускоп. Ето, ноускоп. Oh, funny, which one? Даже One нямаше да го behind, one цела. behind, watch out. Окей, иде отзад. I told you. Go, Yeah, Glenn. but you flashed me. Sorry, but Ау, flash, този yeah. нейт. Той направо го... Какъв ще да хитне нашия. Окей, последния е... Банана. Оу, на 2 HP. Какъв този скин? Готин ли е? Не, те умряха направо. Какво е това? Имаше готин скин, не го взех. Ехе, 8 рунда вече са минали, бе. Ехе, очаквам да дигне голд нова 3 поне. Не, че съм топа в момента, обаче пак е нещо. И в момента имаме тайм-аут, хора. И през този тайм-аут най-вероятно ще изрежа клипа, така че ще се видим като свърши тайм-аута. Чао! Не, всъщност няма да режат клипа, защото те гласуват да се прередат. Така че нека да видим. В момента наистина ще се прередат ли? Аре, предайте се, бе. Не, тъпо ще е. Прекалено скучен ще е клипа. Чувствам се, че не казах нищо интересно в този клип, хора. Не ме хейтете. Поне то трябваше един път да му набия кофата, за да ме уби. Гледай как гледа като пълен изрод. Пълен изрод, човек. Гледай го. Гледай го. Кой беше с ножа между другото? Имаше някой с нож. Искам да му видя ножа. Ето го. Ето го флип найчето. Флип найфчето. Как се казваш този скин? Borrow Forest, мисля, че? Да. И аларма свърши в безмислени приказки. Изгубих ви колко? Към 1 минута от живота. Така. Нека да тръгваме. Окей.
То път ще пик на първи. Не бе, човек, защо бе? Защо смокна бе? Айде оцели го бе. Айде оцели го бе. Айде бе. Ехе. Ех, как забравих тук смок. Иди бе. Да, знам, че си давам и какво? Ще ме бият ли не? Ау, найс, найс, найс. Еу. Какво мислите между другото за новото Инферно? Ако... В смисъл, то вече не е ново, де. Ако някой изобщо гледа клипа от тук. В смисъл, това ли ви хареса повече или миналото? На мен често казвам миналото. Може би заради носталгията, не знам. Или просто беше по-добро. Не знам. Кажете си мнението за Инферното. Najverjetno ще идем на А, като гледам. Ще мина отдолу. Planting, 4 ups. What? Окей, това беше... One library. Library. Wait, just wait him. Good job. Каква поза, човек? Каква поза, човек? Време е за малко AK. Банана. Банана. Време е за AK. И аз да мутна. Ехе. Какво фрък? Видяме си като ВП. Може би ще от цвети. Да. Банана. О, то си го изяда доста, то флаш. Спрей. Едно. Тия пак гласуват да се предадат. Аре бе, ако мисля да игра малко сакато. Аре 1.16 да ги направим. Знам, че тая игра се представям супер зле смисъл. Обаче... Им предвид, че толкова зле се представям, просто не взимам фрагове. Предадоха се. Ами хора, надявам се да ви е било интересно. Надявам се да... Какво ранг? Дигна Gold Nova 3! Найс хора, ами да, това беше клипа, надявам се да ви харесва. Дайте един лайк, ако искате да видите как дигам Gold Nova 4. Харесайте клипа, дайте един коментар и аз бях Лагаро хора. Чао, обичам ви!